Има ли фейсбук маниаци? 9 години. Телевизия Планета. 169 минути. Пълна трагедия. Андрея, колкото е бездарна, толкова и е надута. Кали е толкова яка. Кали направо не се е състарила и минута. Това момиче да сравниш с клипа на 442 и сега, никаква разлика. Само дето косата е по-свет. Jenna. To have a concert in New York. Playback. Но какво очакваме от ком? Райна, плейбек, много ясно. Поне тя беше единствената, която да си размърда задника на този концерт. Бони, what the fuck is this all about? Please, Jesus, have mercy on my soul. Oh, God. Роклята иначе. Добър цвят. Добре избрана. Лялото доста добре се съчетаваше с венците. Бла-бла-бла. Божана тряска кълки напред-назад. Пайнер са ходили на търговия на едро за високи бутуши до коляното. Сиян още не се е качила на сцената и плейбека почна. Излагация. Олеле! Какво ново? Ивана. Нека да си дойдем на думата. Ивана почна, от началото почна да плямва нещо, няма си написала какво. Започна с уникална. Андрея със сигурност е изяла задника бекстейдж, като е видяла с тази публика да избухва на песента. Ивана пя на живо. След първата песен изпя Празник всеки ден. Тогава цялата зала се превърна в една голяма кръчма. Накрая публиката изкара Ивана на бис. Ивана! Колега, пуснете микрофона, моля ви. Няма какво да говорим! Ние сме номер 1! И тогава публиката вече наистина... Обичаната от всички Глория! Ужас! Такъв мързъл не съм виждала никога. Глория, какво стана с тебе, бе, жена? Толкова те мързи, че чак и на плейбек почина да пееш. Плюс това за малко ще се спъне в един кабел там. И майка ми вика, виж, как се завъртя, се едно нищо не е станало. Как нищо не е станало, нали? Видях физиономите как щеш да се люсни на мутрата си. Червеният домат на Поп Фолка. Преслава! Почна с жените след мен. Между другото, червеното много хубаво стои. Ми харесва. Стоеше много яко. С такова сако, като на Майкъл Джексън от преди няколко години. Пя на живо. Някакъв очилат се опита да й даде букет, нали, да й пусне някоя езика, обаче ми най-със едно мерси. Че фризьора май вчера е бил на кеф да им прави на всичките някакви конски опашки. Сигурно се е вдъхновила Джена. Сигурно Джена го вдъхновила. И самия край, водещите, нали, след думите концерта свършва Байгони българина. Най-нахално се измете блъсканица, какво ли не е там, ужас. Как може? Почнаха да пея последната песен заедно, нали, всичките. То нямаше хора да гледат, но котството като зомби се докара до сцената, не знам какво правил между това. Глория и Борис Дали си имаха момент заедно с Малина. Цвета се знае нейната, като почна да танцува танца на Зек да думле. Райна с усмивка на лицето, обаче то се вижда, че не е драго. Сигурно зайка и сега ще има бекстейдж. Изправиха най-добре, това са Ивана
Камелия Преслава и Елена. Този концерт е пълен провал. Аре, това е. Какво чакаш още? Е дръмката. Като те почна първо отясно и с атака след това отляво.